Имаме 2 часа до шоуто. Какво ще правим? Да отивам при бокс. Какво правите честно? Да. Аре да заставим за кафе. Бокс, искам да я направиш готина. Окей, Лилша, чукни 5. Какво да кажа аз? Отпусни се и се изкефи брат на тоя бас. В този хит Лилша, Лейди Ей проблем. Радио ефирът завладян от моя ген. А те са сладки, моите малки шматки. В борбата с рими знаят много сложни хватки. Още не могат да четат, но вървят по тоя път. От хлатени чупи си вътре, пожар сега гори градът. Чупваме табута, прескачаме огради. Лилша иска малко БГ радио награди. Колко много се кефят тук на моите дечица. Аре стига сме пяли, да ходиме да хапнеме по пица. Какво става, Лилша? Растели чукни 5.